Противно на очакванията ни, да си направиш барбекю се оказа доста сложно нещо. А най-важното е да избереш правилното месо. И понеже обичаме да изпипваме нещата, се обърнахме към специалистите. Цветелин Коларов може да разпознае качествената пържола от пръв поглед. Ето какви съвети ни даде той. За да имаме хубаво барбекю, най-важното нещо е да подберем правилно месото. Като аз препоръчвам българско месо, охладено. Българското месо е доста по-крехко и след каквато и да е било термична обработка. А и има доста по-добри вкусови качества. Обикновено няма да го намерите в големите супермаркети, а разпознаването му става лесно. Най-важното нещо, което трябва да знае всеки клиент, когато избира месо, българското месо е с много светъл, от розов до светло кафяв цвят. Цветелин твърди, че не всяко месо е подходящо за барбекю. Подходящите меса са предимно с определен процент мазнина, по-мазните меса. Това са ребрата, врата и бекона. Ето ги ребрата. Те са с около половин сантиметър, сантиметър месо над реброто. Ето го и врата, насечена пържола. Ето го и бекона. Около сантиметър парченца. А ако сте любители на шишчетата, насочете се към свинския шол. Това е най-хубавата част от свинския бут, шола. Той е подходящ предимно за шишчета, за барбекю. Като по същия начин шишчетата се нарязват на купчета, осоляват се с подходящи подправки и се нанизват на шиш, който е предварително загрят на барбекюто. Метален шиш. Загрява се предварително на барбекюто, за да може като се нанижи месото, шишчетата, сока да не изтича в жарта. Това до него е обезкостена плешка. Тя подходяща ли е за барбекю? Не, за барбекю не е подходяща. Това са тези два вида мускули, са с много малък процент мазнини, както и котлетната пържола. Препоръчвам тези меса да се приготвят на фурна, задушени или шпиковани, включително и джулана. Аз да обобщим за барбекю, трябва да търсим малко по-мазничко месо. Точно така. Това е подходящо, идеално за барбекю. Самата съединителна тъкан, която се намира във вратните пържоли между самите мускули, в момент да намеря някой по-мазна, ето я, е много вкусна. Също и за ребрата, между самите кокалчета, тази съединителна тъкан също е много вкусна, както и бекона. Това е съединителна тъкан, не е сланина. Цветелин Коларов смята, че хубавото месо няма нужда от маринати. Препоръчвам да се приготвят месата с български подправки, характерни български подправки, като сол, черен пипер, червен пипер се осоляват. Месата от всички страни за препоръчване е да отлежат няколко часа. Не препоръчвам месата да се обработват с маринати. Защо? Това е крехко месо с много добър вкус и при печене на барбекю е много добре да се подчертая вкуса на месото, а не на самите подправки. Хубаво, когато се консумира месо печено на барбекю, да се усеща аромата на свинското месо. Ето и един малък трик, който запазва месото крехко. Да поставим месото и след около една минута да го завъртим от другата страна, за да може да запечатаме месото, за да бъде самия сок да остане вътре в самата пържола, а не да изтича. Слагаме, желателно да се завърти на 90 градуса след около 30 секунди, още 30 секунди, обръщаме, 30 секунди, 90 градуса, за да стане и на кръст самите ребърца и после продължаваме печенето. Последният съвет можеше да ви го дадем и ние, но от устата на майстора звучи по-авторитетно, а той е... Да си набавите много хубаво вино от Русенския регион за предпочитане, свежа салата, ако има, ако не е свежа според сезона, една хубава пита и една хубава компания.